Общинският съветник от Атака и областен лидер на партията Михаил Михайлов изрази своята позиция относно евентуалното ислямизиране на Старозагорския квартал Лозенец. Аз се надявам това да не се случи и всичко това зависи от законовата уредба на държавата ни. За съжаление, нашата православна вяра, нашето православно вероисповедание е равнопоставено с всички останали. За разлика от както е в съседна нам Гърция, където това е и държавна политика. Затова много е важно и каквото трябва, разбира се, ние ще го направим като подкрепа, сега и участвайки в властта като Обединени патриоти, така да бъде променена законовата уредба, че нашата държава наистина да бъде православна държава. Аз искам да поздравя общинска администрация и кмета за това, че ето вече на входа на Стара Загора на всички знамена има сложени отгоре кръстове. Това е изключително важно да се разбере, да се знае къде и в какъв град хората идват. За мен това е много важно, защото тук не става въпрос за противопоставяне или както ни обвиняват често за това, че сме предизвиквали напрежение. Напротив, тук всеки един, който дойде в нашия град и който дойде в нашата държава, той трябва да знае, че идва в православна България. И България не трябва и не може, не бива да бъде ислямизирана и друга някаква държава, която и да била тя, да се меси в нашите вътрешни работи или в нашата култура и родова памет.